зависимост от това въглеродните молекули какъвто връзки се вързат, защото ще направя графит или пък когато се свържат в става на шапката е малко. Така че какво пък е графен? Графена в най-честото идеална форма е точно един атом слой дебел, свързан в хексагонална решетка, която от този вид може да изглежда ето така. Защо сега в правилния случай производството на точно един слой атом дебел е доста трудно, тъй че в повече случаи графена, който се ползва, да поставим графен от няколко слоя един за друг, където колкото по-добре се напасят с по-малко грешки от тях, по-добри слои. Най-вероятно сте чули за графен число, когато се говори за въглеродни науки. Това всъщност е графен. Така, специален слой, да ви помогнат да разберат. Най-първото от първите устройства на графена, които се оказва интерес, са механичните устройства, изключително здрасти, изключително лек материал, заради това науката да го бъдат много накрая. От гледна точка на нашите изследвания обаче, по-голям интерес са неговите економични свойства. Той намира множество приложения за тях. Това може да се използва в електрониката за транзистори, за различни типове детектори, както и включително покрай моменти, когато стопани и зелени технологии, за когато както мислите, тук е едно от шака да се направи, да отлагаме графена в локалната площа. Това може да се използва за създаване на свръхкондензатори и батерии, което ще рече батерии и кондензатори, които имат много голям капацитет за размерите си и възможност за много бързо зареждане и разреждане. Което е крайно нужно, защото че излезете са достатъчно добри комбинация на енергия, но трябва начин да складираме излишната енергия, която се произвежда в по-благоприятни условия на денонощието, за да можем да ползваме евентуално какво на благоприятно. Второто нещо, което ние се опитваме да произведем тук, са композитни метаматериали, което ще има правилно да тема около керамика, за да получим метаматериал. Какво е това метаматериал и какви са му свойствата? Значи метаматериалите, това се направи, като имат диалектична полицайност близка или по-малко от нула и коефициент на почупване, който е отрицателен. Това като ефект е доста интересен. Ефектът най-ефективно е, че на този такъв метаматериал може да бъде направен да се направите мадрена годинка. Както се еднакво в Хари Потър, по един начин, по който почупва светлината. Нас естественото интерес повече е, че това е най-впечатляващото визуално гледна точка, но този визуален аспект, това е просто част от електромагнитния аспект. Тези метаматериали могат да имат така диалектична полицайност и коефициент на почупване, спрямо части от електромагнитния спектър, които са извън визуалния спектър. Примерно могат да бъдат използвани за създаване на антени с по-добра насоченост, които са по-малки като размери. Взето пак много приложения в електрониката. Как правим това въпросно производство и да се вързва плазмата с нашето производство? Това е основно сега по-ново. Там са газовете, а ние това, което правим е... Първите методи за производство на графен са начин, по който открита механичния метод, на Василатиксо, отлекващ въглерода и така остават малко парченца графена, ако достатъчно често повтори този процес. Това е също много неефективен. Много малко графен се произвежда, за много сили. Това са няколко клинични клинични. Като най-ефективен става CVD метода, при който от газова фаза нагрява се газ. При достатъчно високи температури този газ и химическите връзки се спадат и реално се добива въглерода от това химическо съединение и се отлага в подложка. Нашата установка е модификация на CVD метод, наречен Plasma Enhanced Chemical Vapor Deposition, където разпадане не става просто от нагряв газ на въглерода от съдържащия газ, и да се случва в плазма, значи не използваме газ на там. Подаваме газа, това тук е микроволнов генератор, който се подава на движението, електромагнитният сигнал ионизира газа, съответно получава се оттам плазмата, която виждате в момента тук от света вода обективно, т.е. може да е обикновено в по-близо. Това тук, дори се пак това е микроволнов сигнал, ниската може да се излучи от това подълчи, но това не дойде след. Това е най-вероятно ще чува и за Фарадеев ефект, тази менче, за да блокира сигнал и да тренира
способни бяха, без това се спомняваше. И ние в момента му тази установка се разпадаме върху метална и керамична подложка, точно да отпада въглерод и това, което сме установили експериментално, след това чрез дифузията в нагоре да разпътнава структурите. И реално, даже като успешни опити, вече тук може да видите, това са картинки на получени наноструктури, нанотръбички и наностенички върху нашите проби. Тия наградите структури, които виждате, а всички са направени в графен. Ако имате някакви въпроси за детайлите, за изясняване на някакви други въпроси? Ако няма въпроси, може да продължавате към другия въпрос, който в принцип, в сравнение с обикновения графит, ако ще загадите между малите, това ще е малко по-малко вечерно, но аз ви повече